Здравейте, хора! Мисля да правя клип на някаква си игра Grand Theft Auto San Francisco. Гата Сан Франциско, само че за телефон. Тя сигурно не е толкова интересна. Да, не е толкова интересна. Какво се прави тук, бе? Нещо избухна. О май гад! О май гад! Какво стана? Не, бе. Какво стана? Тая може да е интересна. Кацап играе тук, бе. Добре, тук го знам. Значи... Махи се. Така си виждам. И аз викам да свършат един път лекциите, си ходя само на работа, събота неделя си почивам, то са на изпитите. Ами така, ама да кажа, че сега съм се аз нямам време, Аньо нямам време, спът 3 часа. 3 часа. Но как ще дойда? Аз съм се прибрала преди половин час от Пловдив. Аз съм всеки ден или в аптеката, или в Пловдив. Къде да дойда? Аз нямам време. Не съм така. Аз съм станала 20 година така. Това е игра. Едно 10 кила съм свалила за един месец. Ми бе 60, сега съм 50. Да, аз съм плечка. Всеки ми вика, какво правиш, да се свършила. И ако мас, кой съм? Остава тук и... Ники, ставай от тук, мамо. Съжалявам хора, че не викат, но няма какво да се прави. Добре. Кай сега да тръгваме. И... Съжалявам, че излизат толкова много реклами. 10 и е злата. 10 години ли е? Опа, съжалявам. Да вземем ето. Може да минаваме мисии. Опа, блъснах се. Ето не спомня. Аз нямам пълно пряко. Това е гадно. Много се забавихме на този клип. Съжалявам, че мама ще говори, но както винаги няма какво да се прави. Значи да дойде тук и ще играем докато наминем всички мисии. Като не я превъртя. Сега какъв е този? Yes. Mission completed.
Yes, yes. Mission completed. Yes, yes. Много е бавно. Линейките по принцип трябва да са по-бързи. Сега ще взема някакво колаче, това вече ме интересува. За съжаление не мога да сляза. Съжалявам, че говоря така, но... Буснах такси. Много гадно като казвам само но. Опа, буснах се. Слизам. Край. Тия реклами вече ще му побъркат. И тия неща. Ето. Колко минути са минали? Повече от 15 не мога. Ти ли ще се заядаш, бе? Ти ли, бе? Пияница. Ще да взема някакво. Гоня полицията. Къде я тръгвам се? Нататък. Тази игра майче не е много интересна. Да, ще я изтрия и ще кача друга. Сега се чудих какво да кача. Намерих и се оказа, че не е хич интересно. Това е гадно. Че ме дразна. Мисля да приключвам. Сега ще я кача. До скоро.